нещо изглеждаш. Съм също сам безнадежно. Нещата как се подреждат. Тъй приятно между нас. Точно тебе избирам. На тебе точно се спирам. Усещам те и разбирам, че си благодарна. Вие бяхте кой? Я се успокой. Отдалече стой и не се филмирай. Вие бяхте кой? Някой нов герой. Всеки ден безброй, като теб намирам. Я не се филмирай. Брат Пит, аз не съм нито ти си Анджелина. Брат Пит, аз не съм, вземай каквото има. Брат Пит, ти не си нито, аз съм Анджелина. Брат Пит, ти не си, но и сте се мина. Честно някой ден ти ще търсиш мен. Вие бяхте кой? Не, не си единствен. Май не виждам друг, само аз съм тук. Вие бяхте кой? Всички сте еднакви. Нищо не очаквай. Брат Пит, аз не съм нито ти си Анджелина. Брат Пит, аз не съм, вземай каквото има. Брат Пит, ти не си нито, аз съм Анджелина. Брат Пит, ти не си, но и теб ще мина. Аз не съм, вземай каквото има. Брат Пит,